Джоузеф Самър композира операта «Хамлет» още през 2006 година. През последните подготвя оперни певци на определени фрагменти от творбата, за да я представи най-накрая със световна премиера в Русе. Щастлив съм да бъда тук поради редица причини. Една от причините, която е съвпадение, е, че като млад аз много харесвах музиката на Източна Европа, по-конкретно българската. Защото моята леля е от България и когато бях момче, аз слушах постоянно българската фолклорна музика. В ролята на Хамлет се превъплъщава тенорът Омар Наджми, който от сцените на Бостън се пренася на русенската сцена. So this role, the role of Hamlet, is a dream. It is the role of a lifetime. Тази роля, ролята на Хамлет е мечта. Тя се случва веднъж в живота. И през тази трудна година на глобална пандемия да се съберем с групата, за да представим Хамлет, е прекрасно, особено тук в Русе. Американските артисти живеят в града близо месец. Yes. Yes. It's great. Don't wanna leave. Да, да, не ми се тръгва. Ще си изпусна самолета. I'll miss my plane. В оперният спектакъл участват както гост-солистите от САЩ, така и солисти, хор и оркестър на русенската опера. Безкрайно много съм впечатлен от професионализма на американските солисти. Наистина са прекрасни. И им пожелавам искрено, както с нашия оркестър, хор, нашите солисти, един голям успех. Дай Боже! Световната премиера на Хамлет ще се състои на 6 и 8 юни на сцената на Доходното здание.